Бил снайпериста. Се изпитал. Какво не говорим, бе? Сега юспика, по-насъм. Бате, сега се налагат. Някой път ще наложи да не си ти изпитал, аз да съм сеш. Примерно. Кога е това? Изчакай рунта. Може да ти пък се дираш. И чакай да вземеш рунда после. Чакай да вземеш рунда. Весто, така ли? Какво ви успя да вземе с броня, бате? Нема се стигна да залага бомба, бе. На долна рам по-я пада с две глави. Добре, аре ще му го дам това. Какво трябва да съм бомби? Не бе, бате, пепи бомби, вие трябва да сте с броя на двамата се спай. Добре. Каше. Ти си бомбаджията в случая. Ето най-тъп. Плюс Ти ме залагаш най-отгоре. Не искам да избързате, умници. Мятате там, Пепи мята и тишина по. Не вярвам. И слушайте като правя ръж хикс първия, какво правят? Аре, първите двама хинжи следвате, моля ви. Мята задължително е този смок, че не ще. Ама бате, ти имал писмо, чака сърце 5 херца, ходи ти го фърли този смок. Тук ела. Не бе. Пепи никога не ги отделва. Да, бате, винаги го... Оба. И оня ден си говорихме тия работи, не? А? Същите. Ние си ги говорихме, бате, вие трябва да ги знаете също. Е, па да, ние също пиони не. Абе, Аз не си спомням нищо. Картите, който не паде. Нищо не си спомням. Пирате ме, бате. Ако искаш му покажи... Ми не се почва. Я се глоби сега един ход долу. Като се фащнеш и трябва... Не знам, нещо. Мене като се фащаш, ще фащаш един. Но си спори, ако искаш. В смисъл, за да можеш да си купиш. Ти Ти си по трансфер, Ти братле. си толкова тъп, че и дрънкаш. И попа и рун, това ли бе? Дават. Да, печелим, това е ясно. А на ръж хикс първия мята смок за зелено и два плаша за зелено. Къде е този смок на зелено? Ето го, ето. Ти чакай да го целим, аз това никога не мога.